София, 7 часа и 25 минути. На телефон 112 е получен сигнал за помощ. От улица пред 17 СОУ в квартал Изток е отвлечен училищен микробус. Полицай първа степен Цветан Стоев и главен полицай Евгений Василев поемат сигнала и получават допълнителна информация от оперативния дежурен. 50. Дайте ни точна локация на место происшествието. 215. Противозаконното отнемане на превозното средство се е случило на улица Райко Алексе 17. Повтарям, Райко Алексе 17. Отнетото МПС е 9-местен тъмносин микробус марка с регистрационен номер София, Варна, Монтана, Карлово край. Прието 50. От кого е подаден сигнала? Сигналът е подаден от шофьора на микробуса Милко Здравков Проданов, 40 годишен неосъждан край. Използвано ли е оръжие при отнемането? Няма данни за произведени изстрели, но е възможно извършителят да е въоръжен. Имаме ли данни за пострадали? Към момента нямаме данни за пострадали, МПС е пуснато за издирване край. Прието 50. 3 минути до локация. Прието. Добър ден. Да, здравейте. Полицай Василев, полицай Стоев. Вие ли подавахте сигнала? Да, аз подох сигнала. Вашите имена, ако обичате? Казва се Милко Проданов. Имате ли документи за проверка? Не, нямам документи, защото просто те останаха в жабката на буса, който карам. А къде е буса? Какво се случи с буса? Паркирах точно е тук, бях паркирал. Буквално така се качих отгоре, да, защото нямаше къде друго да се паркира, да не мога да такова. И просто тук имаше много децата, така беше застанал, се мъчеше с една от раницата да слезе. Просто за секунди, няма и няколко секунди съм се отплеснал и не съм видял кога буса просто от тук, от тази страна, както се бях закачил, той просто с бясна скорост тръгна надолу. Добре сте Това е пристъпили. било последното дете, което сте оставили, или? Ами... Не, имаше още едно детенце, просто то се опита да слезе, нали, опита се да слезе, сега като се сещам и то тръгна просто, нали, кълтушкаше се, защото той просто като изфърча. Останало е в буса дете, така ли? Да, последното детенце не можах просто да го открива. Добре, искам 50 на 215. Намираме се на място на инцидента. Свидетелят твърди, че в откраднатия бус е останало едно дете. Вероятен мотив отвличане. Повтарям, вероятен мотив отвличане. Оказва се, че не става просто за откраднат автомобил. Извършено е много по-сериозно престъпление. Отвличане на дете. Прието 215. Съберете информация за извършителя и докладвайте. Свързваме с управата на училището за изясняване на самоличността на детето. Край. Разбрано. Свалям си децата едно по едно, което в този случай си помагам, вода си ги, нали, до вратата. Тук някъде сте видяли някой съмнителен да се навърта около самия бус преди това? Съмнителен не знам, но като се замисли точно там, дето сте паркирали и вие, точно на ъгъла, имаше човек, нали, който говореше по телефона, така, видимо разстроен. Имате ли някакъв спомен как изглеждаше този човек? Някакъв Облекло, нещо, трябва да имате нещо, за което се хванем за нас, ще бъде много по-лесно, разбирате ли? Не съм го заглеждал, аз просто само се обърнах бего, нали, по гласа го чух, че нещо крещеше и... В каква посока тръгна бус? Така видях само гърба му, нали, както завид наляво. Нали, нямаше как нищо да направя повече. Добре, господине. В такъв случай останете на място, екип от криминалисти пътува към вас. Те ще вземат сведения от вас, трябва да им съдействате. Ние продължаваме по следата. Благодаря ви. В случай на отвличане, времето е най-ценният фактор. Всяка изгубена минута намалява шансовете на похитения. На 50, 215 на 50. 50-ти, слушам. Носин микробус, регистрационен номер София, Варна, Монтана, Карлово е засечен от камери на пътна полиция и в момента се движи посока юг-югозапад по улица Тинтяла. В момента наближава улица Самоков. Повтарям, улица Самоков. Разбрано. Имаме ли информация за отвлеченото дете? Самоличността на детето е потвърдена. Рая Емилова Христова, 8 годишна, ученик във втори клас на 17 СОУ. Родителите са уведомени, пътуват към място на происшествието. Край. Прието 50-ти. Започваме преследване. Ето, его бус. Давай газ. Спри колата, полиция казах. Повтарям, полиция. Отбив дясно. Спира. Чакай, внимателно. Слизи от колата! Слизи на мъка! Излизи от колата, ти виждам ръцете! Слизни! Излез от колата! Слизни от колата, момче! Добре ли си? Всичко наред ли? Да. Направи ли ти нещо? Не. Как се казваш ти? Адекватна ли си? Рая. 50 на 215. Няма страшно вече. Слушам 215, докладай. Не се притесняй.
Похитителя остави детето на Самоковско шосе 164, видимо в добро физическо състояние. Пратете, моля, медицински екип. Подбудите на похитителя не са известни и опасността за гражданите все още е на лице, но детето не е пострадало и вече е при нас. Една трагедия е предотвратена, а това е истинският смисъл на нашето призвание. Хайде, лапни. Това е лично, всичко е наред, в добро състояние, просто е много изплашена. Как се чувстваш? Малко се ударих на един завой. Всичко ще се Това е багажа, нейния. Да, Трябва да го вземете, защото ние трябва да продължим. Колега, бързо. Сега ще те прегледаме, мила душичка. Колега, давай продължавам. Аз сега ще те прегледам и всичко ще... Давай. Не знаем маршрута на беглеца, нито решението, което ще вземем. Познайки града и пътната мрежа, можем да го предположим. Ето го. Алето! Давай. При колата, полиция! Стой, полиция! Стой на мърде, полиция! Стой на място! Стой на място, колега! На място, кротко! Пустете ме, не съм виновен! Кротко! Пустете ме! Пустете ме, не ви не съм! Кротко! Пустете ме! Кротко! Не ви не съм, пустете ме! Пустете ме, бе! Какво си невинен, бе? Какво си невинен? Открадна автобус и отвлече дете, бе, ей! Не съм отвлекал никакво дете! Ставай горе. Какво правиш ти тук? Нищо търся приятелката си. Глория! Кой викаш ти? Коя Глория? Приятелката ми, как коя Глория? Гаджето ми, търси я. гадже, бе, момче? Трябва някой автобус тук да е. Какво гадже, бе, момче? Какво гадже? Може и Спокойно този малко, зад да е. бе. Ти открадна бус, отвлече дете, сами говори за Къде гаджето съм ти. отвлекал дете? А, не знаеш ли? Има А някакъв какво беше? микробус, мислих, че... Успокой се и говори нормално. Спокоен съм. Исках да ни намеря. Видях първия възможен микробус, че няма. Никой викам, Ти ще го така, взема. като търсиш какво открадна направя? автобус и с Нямах него, няма таксита в тази държава, нали? Нямах никакъв вариант. Такси, кога ще чакам Нямаше друг такси? вариант. Имаше В момента документи, ми е момче. в джоба ми, Внимай как зад ми говориш. джоба. 50 на 215. Моля такива неща, момче. Извършителят е задържан. Има съпротива при арест. Моля за справка, имената са Валентин Пламенов Иванов, ЕГН. Чисти, колега, Котбова. Разбран. Айде, върни ми документа, че бързам. Чакай, ти не казвай какво да правим. Ние казваме в момента, разбираш Знам, ли? че вие За сам къде ме наредил, бързаш? но все пак Къде бързам. бързаш? Имам си... Чакай, госпожо, назад, ако обичаш. Кой е Това е това? приятелката ми. Това ли е Глория? Приятелката ми, да. Да, аз се казвам Глория Ранкова. Не искам да се разделяме. Защо не ми звъна Добре. и дойдеш ми кажеш в очите? Звъннах ти, писах ти, за това не исках. ми Защото хора знаех, сме. че ще се случи така. Казах ти, ела да поговорим като големите хора. Какви са тези неща да ми пишеш? Късаме до тук сме. Друг ли си имаш? Чакай Искам малко, да говоря я се с теб. успокой Тя ти малко. каза, че късата Я е и кажете ти за какво открадна става буса и въпрос. тръгна тук да я търсиш, така ли? Микробуса просто, както ви казах, просто видях, че е свободен и го взех. Искам да чуя вашата история, вашата версия. Какво се е случило, защото Глория! този човек е извършил достатъчно престъпление до момента. Вижте, аз просто се опитвах да избягам от него. Значи вие тръгнахте да бягате от него. Сега Да, дойдохте точно тук, за да така. тръгвате, така ли? Да, точно така. Добре, госпожо, вижте, ние ще го заведем в районното, защото към него ще бъдат повдигнати доста обвинения. Тихо, махни там! Махни, казах. Спокоен съм. Тръгвай пред мене. Искам да поговорим. Тръгвай пред мене, Тръгна казах. след като поговоря с нея. Никой няма да говориш Тръгна напред. след като говоря с нея. Как ще пуснем? Ти чуваш Нете ли ме да какво говоря говориш? с нея. Любовта може да ни накара да извършим нещо необмислено и безумно, но това да отвлечеш микробус с дете в него, да вдигнеш цялата полиция на крак, това не е безумие. Това е престъпление. Той е мирен. Нете ме да говоря с Глория. Няма да Сега говориш с никой. 215. Главата на Имаме нужда от рапатрак, който да извлече изоставения Нете ме, автомобил. бе. Той е мирен, бе, момче. 215, репатрака се изпраща. Водете задържаното лице в районното управление. Край. Той е мирен казах, бе, момче. Пуснете ме да говоря. Влизай, с нея, влизай, да влизай, с нея, влизай, момчета. Любов, Влизай вътре. Пуснете ме, бе. 22-годишният Валентин Христов Иванов е подложен на психотест, който доказва, че е вменяем и че може да бъде подведен под отговорност за действията си. След приключване на следствените действия, той е осъден по бързата процедура и получава условна присъда от 4 години лишаване от свобода за кражба на автомобил и хулиганство, както и ефективна присъда от 1 година лишаване от свобода за отвличане. Като смягчаващо вината обстоятелство е прият фактът, че обвиняемият е освободил детето невредимо. Случаите на полицейско преследване с автомобили за тази година са се увеличили с 2% спрямо предходни години.
Жена с рани по гърлото търси помощ в денонощен магазин в квартал Слатина. В момента, в който се прибирах към вкъщи и просто изведнъж някой скочи, така и ме сграбчи за врата. Пристигналият патрул установява, че жената е нападната с цел грабеж, но в инцидента има нещо странно. Сигнал за побой над 8-годишно дете отвежда дежурния патрул в квартал Овча купел. От балкона те видях как го налагаше. И жената и детето. Извършителят не признава вината си, а странното му поведение кара полицаите да подозират укриване и на друго престъпление.